Здравейте на всички, аз съм Говорача и днес ще правим хелоуински EGM. Такова нещо правих преди 2 години и ако искате може да изгледате миналото видео след това. Миналата година за жалост пропуснах, но въпреки това се пробвах, заснех и направих някакво тракче, което не ми хареса много. Изнервих се, затворих клипа и си легнах. Ами добре, като цяло не съм много доволен до къде стигнах. Това го правя от час и до никъде. Но тази година ще се опитам да направя нещо наистина хубаво и се надявам да стане. Така че да, виждате, нагласил съм тук сетъпа, лампичка, ето тук съм си сложил фенерчето на телефона с една салфетка и ме осветява добре, в смисъл без него е така. Затова е по-добре да го има. И да, нека да отидем към FL Studio. Така, ето ни и всъщност миналата година си направих един пресет. Ето, Halloween FL Studio Gym, който смятам да ползвам, защото си пасва идеално, изглежда много яко. В описанието може да го изтеглите, ще ви го дам безплатно, така че да. Ами не съм правил EGM от доста време, последния, който правих беше Tropical House, като може да изгледате това видео. Имам тук някакви EGM пакове, мисля да ползвам ето, който е Jeep House. Нека видим сампъл пак. Не знам какво темпо искам между другото, трябва да си намеря темпо. Добре, нека ползваме 118, като мисля да почне с някакви барабани. И също така трудната част ще бъде да направим мелодията, това ще е наистина трудно, не е лесно да направиш такава кетчи, спулки, мелодика, но ще пробваме. Ето как ми харесва за сега. Клап или снер да ползвам? О, това е яко. Така. Добре, този снер го махаме и оставаме с клаповете. Сега ще сложим хатове. Ето така. Ще ми сложа малко randomize на velocity-то. Също друго, което може да направим е да ги попреместим така леко. Ако сложим нормален хат. Между другото, нека да сложим тези звуци на трака. И не знам за вас, но мен много ме дразнат тези иконки, затова ги махам. Е така около 9 ще го държа. Не знам дали клаповете са много силни. Нека ги съм на минус 3. Дум, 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 дум. Така, сега ще добавим един римшот. Така, друг патърн с right. Ами това е от барабаните сега. Тук има филчета. Добре, сега следва трудната част. А именно да измислим мелодия. Ето тук предполагам, че се затрудня. И то доста. Ще взема Vital. Това го ползвах и миналия път. Така че... Оу. Определено срещам вайба, ама това не е такъв страшен звук. Затова ще извада FL Keys и сега ще наредим някакви акорди. Миналия път се справих много добре, направих бахти лудата мелодия. Мисъл, някакви така, хем е кетчи, хем е спулки, буквално беше брутална. Обаче сега трябва да измисля нещо друго. И това е сложно. Това е много сложно.
Добре, усеща се вайба, което е хубаво. Проблема е, че изобщо не звучи хелоуинско. Честно казано, мисля да остана с тази мелодия и някак си после да добавя някакви звуци и други неща и така ще се почувства по-хелоуинско. Но да, сега засегяваме това и е време за лееринг. Между другото не казвам нищо, фокусирах се малко и съжалявам, но в момента правя такива слайд ночи. Като тази, мисля, че звучи доста интересно. Окей, правя това от час и за сега имаме горе-долу дропа. В момента това, което можем да направим е да разпределим малко и да направим дропа и каквото още има за правене. Не съм много сигурен как искам да е аранжимента, това ще стане в последствие, ще разберем как ще бъде. Но примерно от тук да почва или дори от първата минута ето от тук. Не знаете ли какво ми добавим на лида във втората част? Ще добавим white noise, което ще помогне малко. Да, ето бял шум. Ами добре хора, това беше всичко за тази вечер. Сигурно утре пак ще се вмъкна, за да правим някакво работи. Също така най-вероятно ще работя извън камера, защото наистина EGM отнема доста време и е сложен. Така че да, лека нощ от мен. Окей, здравейте, днес сме сряда и утре е четвъртък и утре трябва да е видеото. Днес поработих малко извън камера по музичката и напреднах малко, но има още доста работа. Прегледах кадрите от камерата и честно казано не ми харесаха. Надявам се сега да са по-добре. Светнах онези коледни лампички, деца на леглото ми. Не знам дали ще е по-добре. Сигурно се надявам да е. Но както и да е, нека да ви покажа докъде стигнах. Както виждате имам интро, или почти имам интро, защото има още работа. Но това, което добавих е едно друго лидче с мелодиката. Един риз бас. Мелодика с бел. Един пад. И още един бел за атмосфера. Тук има първи клупове и също така е тук. Това създава един доста готин баунс. Естествено райзерите, импактите. И тук добавих един билдъп. С филчета. И да, като цяло, ето го това лидчето с филтър. И така лека по лека, както виждате, идва. И като цяло не звучи зле, но нещо, което не ми харесва е микса. Определено микса трябва да го поправя малко. Да, сега след дропа нямам почти нищо, спрях до там. Така че имам още доста работа, трябва да довърша трака. Но като цяло мисля, че напредвам, добре се справям, нали? Добре върви времето и всичко останало. Така
Така че сме топ. Да, правя го 2 часа и половина за сега, което не е зле. Така че да, трябва да си го представя как се случи след дропа. Добре, вече имам горе-долу по-голямата част от аранжимента. Със сигурност ще работя още по него, някои неща може да ги поправя, да ги променя, изцяло да ги махна. Но това ще бъде всичко за днес. Ако видеото ви е харесало, ще оценя лайкче и ако сте нови в канала, ще се радвам ако се абонирате. Пожелавам ви приятно слушане и много се надявам да ви хареса трака. Чао!